Хайде да се гмърнем направо в темата. 2026 година се очертава като най-голямата, най-мащабната техническа революция в модерната история на Формула 1. И тук не говорим за някакви леки промени или еволюция. Не, говорим за пълен, тотален рестарт. Абсолютно всичко се променя – шасито, задвижващата система, аеродинамиката. Всеки един отбор, без изключение, е принуден да започне от чисто бял лист. Това е моментът на истината за целия спорт. И съвсем логично идва въпроса – защо? Защо е нужна толкова радикална промяна? Причините са няколко и са доста сериозни. На първо място, целта е да се създадат по-добри, по-близки и по-оспорвани състезания. На второ място, спортът прави една огромна крачка към устойчивост с изцяло нови горива и технологии. И не на последно място, тези правила са създадени за да привлекат нови гиганти от автомобилната индустрия, което, както виждаме, вече се случва с влизането на Audi и Ford. В следващите няколко минути ще разнищим тази революция парче по парче. Първо ще видим какво всъщност означава този чист лист за отборите. След това ще разгледаме новата философия за по-малки и по-пъргави коли. Ще надникнем и под капака, в новото електрическо сърце на двигателя. Ще анализираме как умната аеродинамика ще промени изпреварванията и накрая ще си зададем големия въпрос. Дали всичко това ще доведе до по-добър спектакъл? И така, нека започнем с мащаба. Когато казваме чист лист, имаме предвид точно това. Всички стари проекти, всички данни от последните години отиват в кошчето. Новите регулации засягат буквално всеки милиметър от болида. Това е невероятен шанс за отборите от средата на колоната да направят скок напред, но е огромен риск за досегашните лидери да сбъркат тотално посоката. И така, каква е голямата картина? Какво иска да постигне FIA с всичко това? Целите са ясни. Слага се край на тенденцията болидите да стават все по-големи и по-тежки, направо като едни сухопътни яхти. Акцента пада върху електрификацията и 100% устойчивите горива, което е ключово за имиджа на спорта. Но най-важното за нас феновете е последната точка. Аеродинамика, проектирана от самото начало с една единствена цел – да позволи на пилотите да се борят колело до колело. Нека да разгледаме физическите промени в самите коли. След години, в които болидите растяха до почти абсурдни размери и ставаха все по-тромави, FIA най-накрая предприема драстични мерки. Целта е да се върне усещането за пъргавина и маневреност, което сякаш се изгуби през последните години. Първата и най-осезаема промяна е в междуосието. То е скъсено с цели 200 мм до максимална дължина от 3400 мм. Това е наистина сериозна стъпка към един по-компактен и отзивчив автомобил, който би трябвало да се усеща много по-живо в бавните завои и шиканите. Следва и намаляване на широчината на болида с 100 мм до максимум 1900 мм. По-тесният профил не само помага за намаляване на въздушното съпротивление, но и чисто физически оставя повече място на пистата за изпреварвания и битки рамо до рамо. Ето го и голямото предизвикателство за инженерите – теглото. Новата минимална граница е 768 кг, което е с 30 кг по-малко. Звучи супер, нали? Проблемът е, че постигането на тази цел ще е изключително трудно, тъй като новите по-големи батерии и електрически компоненти всъщност са по-тежки от сегашните. Ето тази илюстрация показва какво е крайното намерение. Един по-къс, по-тесен и в идеалния случай по-лек болид. Всички тези промени, взети заедно, ще се отразят драстично на поведението на автомобила. Очаква се колите да са много по-пъргави, да сменят посоката си по-ляско, което определено ще постави на изпитание уменията на пилотите. Но изненадите не спират до тук. Pirelli ще доставя по-тесни гуми с 25 мм отпред и 30 мм отзад. И нещо много важно – подовете се връщат към плосък дизайн, което на практика слага край на настоящата ера на така наречения ground ефект. Комбинацията от тези фактори ще намали общото аеродинамично притискане с около 30%, правейки болидите по-нестабилни и много по-трудни за управление на самия лимит. А сега, нека преминем към сърцето на болида – задвижващата система. Тук промените са може би най-фундаментални. Двигателят с вътрешно горене остава, да, но фокусът се измества драстично към електрическата мощност и най-вече към общата ефективност. Това, което е наистина интересно тук, е почти перфектното разделение на мощността 50/50. 1,6-литровият Wishing Z6 двигател е опростен. Изключително сложният и скъп компонент MGU-H е премахнат.
За сметка на това, мощността от кинетичният MGUK е утроена до цели 350 кВт, което е около 470 конски сили. Резултатът е почти равностойно разпределение между конвенционалният и електрическият двигател. Другата голяма новина е горивото. От 2026 година Формула 1 преминава към 100% устойчиви синтетични горива. Какво означава това? Ами означава, че те не се произвеждат от петрол, а от източници като нехранителна биомаса и дори уловен от атмосферата въглерод. На практика не се добавя нов изкопаем въглерод в атмосферата. И това е ключов ход, който позволява на двигателя с вътрешно горение да продължи да съществува в този все по-екологичен свят. С новите правила се променя и самата философия на задвижването. Досега имаше лимит на горивния поток в килограми на час. Сега обаче се въвежда лимит на общия енергиен поток от 3000 мегаджоула на час. Това измества фокуса от суровата пикова мощност към тоталната енергийна ефективност. Отборите, които успеят да излекат най-много работа от всеки 1 мегаджоул енергия, ще имат огромно предимство. И сега стигаме до една от най-вълнуващите иновации – активната аеродинамика. За първи път от десетилетия болидите ще могат активно да променят аеродинамичната си форма по време на обиколка, за да бъдат максимално бързи както на правите, така и в завоите. Системата ще има два основни режима, които ще засягат едновременно и предното и задното крило. Представете си, на правите пилотите ще активират режим с ниско съпротивление, в който елементите на крилата се отварят, за да позволят максимална скорост. Преди зоната за спиране, системата автоматично ще се връща в режим с високо притискане, за да осигури максимално сцепление и стабилност в завоя. За тази система обаче се крие фундаментална промяна в философията. Досегашният outwash подход изтласкваше мръсния въздух широко в страни, създавайки огромна турбулентна диря зад колата. Новата inwash концепция прави точно обратното. Тя насочва въздуха навътре, по страните на болида. Целта е да се намали драстично онази турбулентна следа, която пречи на преследващия автомобил да се доближи. Този цитат от списание Race Car Engineering показва колко големи са очакванията. Само за сравнение, в момента когато един болид следва друг отблизо, той губи до 50% от аеродинамичното си притискане. Представете си, половината от сцеплението просто изчезва. Прогнозите за 2026-та са тази загуба да бъде сведена до само 10%. Ако това се окаже вярно, то ще промени изцяло динамиката на състезанията. Разбира се, толкова много промени носят със себе си и много неизвестни. Новия пейзаж е изключително интересен. Audi влиза като заводски отбор, Red Bull ще правят собствени двигатели с Ford, Honda стават партньор на Aston Martin и дори се говори за нов 11-ти отбор в лицето на Cadillac. Всичко това идва с редица предизвикателства и, както винаги, потенциални противоречия. Добре познатата ни система DRS отива в историята. Тя се заменя от така нареченият Manual Override режим. Вместо просто да отвори крилото, преследващия пилот ще може да използва пълната мощност на батерията си за по-дълго време, докато електрическата мощност на водещия болид ще бъде автоматично намалена след определена скорост. Това превръща изпреварването в много по-тактическа игра на енергиен мениджмънт. И както често се случва в Формула 1, още преди новите болиди да са стъпили на пистата, се появиха първите слухове за спорни интерпретации на правилата. Говори се за потенциална вратичка, която някои от големите производители може би вече са открили и се опитват да използват. В центъра на спора е степента на сгъстяване в двигателя. Новите правила я ограничават до 16:1. Слуховете обаче твърдят, че отбори като Mercedes и Red Bull са намерили начин, използвайки термичното разширение на материалите, да повишат ефективната степен на сгъстяване до близо 18:1, докато двигателя работи. Това би им дало предимство от около 10-15 конски сили. Не звучи много, нали? Но в свят на хилядни от секундата това е потенциално решаващо. И така, стигаме до големия въпрос за милиони. Дали тази изключително сложна, високотехнологична формула, фокусирана върху енергийната ефективност и активната аеродинамика, наистина ще доведе до по-вълнуващи и по-зрелищни битки на пистата, или има риск спорта да се превърне в една стерилна битка на алгоритми и инженери, където пилота е само изпълнител? Първите отговори ще започнем да получаваме на 8 март 2026 година с първия старт за сезона в Мелбърн.